Аплодисменти, дами и господа, за нашите гости от Латвия. Аплодисменти. И така, скъпи гости, уважаеми дами и господа, уважаемото жури връчва на Ансамбъл за народни песни болница град Лиепая, Латвия, откритие на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2009 година. Честито за това отличие! Заповядайте. Журито връчва и диплом отново за Ансамбъл народни песни болница град Лиепая, Латвия, като благодарят за съществения принос при съхранение и развитие на българските традиционни народни изкуства. Честито! Една препоръка отново на Ансамбъла за народни песни и болница град Лиепая, Латвия, като достойни да представят традиционните народни изкуства в Европейския ТВ шампионат по фолклор. Честито! И още една препоръка, отново за Ансамбъла за народни песни болница, като достойни да представят традиционните народни изкуства в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Честито! И така, дами и господа, диплом получава Татяна Беликова, като журито й удостоява със званието маестро. Честито на Татяна! Аплодисменти! Татяна Беликова, уважаеми дами и господа! Освен това, един DVD диск "Младостта на България" специално за вашата група, за вашия ансамбъл. И така, скъпи гости, уважаеми дами и господа, накрая искам да съобщя нещо много важно. Диплом на Ансамбъл за народни песни болница град Лиепая, Латвия, журито присъжда гран-при в категория международни чуждестранни изпълнители на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2009 година Приморско. Честито за това отличие! И Орфей! Заповядайте. Гран-при Орфей. И така, Ансамбъл Лиепая, Латвия. Аплодисменти, дами и господа! Огромное спасибо Болгарии за столь радушный прием, за прекрасный отдых, за шикарный фестиваль и за все награды. Мы вас очень любим и, конечно, приедем еще. Спасибо большое! Мы вам переплетали мири от души, хороши наши припевки, мы стали хороши. Хороши наши припевки, мы стали хороши.